Целта на това предаване е да се почувствате заредени и удовлетворени, да бъдете информирани, да си напомним, че живота е удоволствие и приключение. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Започнете вашето утро с чаша ароматно кафе Бянко и Неро. Здравейте, уважаеми! Стартираме не с супер високо настроение, но сега набираме. Нали? С първата глътка, разбира се, Бянко и Неро. Здравейте и от мен. За мен пък настроението е така на високо ниво, защото сутринта не беше толкова студена. Усети ли, че не беше такъв студ? Да, да, и вчера беше. Знаем какво значи това. Да, знаем какво означава, но сега е съвсем нормална. За кова. Абсолютно. Рано е май за сняг, но естествено имали такъв топъл полъх, ще има после рязко застудяване. Така или иначе, смятам, че вече всички сме подготвени за това нещо. Освен това, пак да напомня, че според специалистите, тази зима няма да е като предишната или по-предишната. По-мекички така, с сняг 2 дни от 70, примерно, или някакво такова. Да, ще бъде, но, ще бъде по-студена. По-студена, с повечко сняг. Нека. Обичаш ли? Да. Еми, като е зима, да е зима. Като е лято, да е лято. Нали? Не. И то това имаме. Зима и лято. Ние вече другите сезони се поразмиха. Макар че октомври беше страхотен. Страхотен беше, да. Абсолютно. Но преди това нямахме. Знаме. Нищо де. Нищо. Наистина. Нещо ми светва телефона. Минал ми е SMS за зелена зона. Всичко е наред. Сега започваме на 29-ти. Още малко дни до края на октомври. Днес, между другото, Дани, у нас църквата отбелязва света преподобна мъченица Анастасия Римлянка. Това ти го казвам, за да поздравим. За да знам. За да знаеш и да поздравим всъщност всички именици. Анастасия и Анастас. Аз познавам Анастас, между другото. Аз познавам Анастасия. Поздравяваме всички, които нас. Ето всички те двамата са, нали, които познаваме. Които познаваме, да. Или непознатите, нали, и те да са здрави, и ние да сме здрави. Имате специални поздрави, между другото, от целия ни екип, защото ние се поздравяваме това на два, пък всъщност, нали, е от всички. А ти пък имаш специални поздрави от всички мои колеги в Национален фолклорен ансамбъл Българи, с които решихме, че тази седмица нашето предаване ще бъде под шапката на танца. Защо? Защото вчера ти така встъпи в учението на българския народен танц или тракийските ръце. Уважаеми, сигурна съм, че всички сте го видяли. В никакъв случай. Мислех си да бъде в тази тематика, само че после като видях как се справяш, просто няма как, нямам база за да се така закачам и да се подигра. Искам да ти благодаря, че толкова добре се справи. Аз искам да ти благодаря. Ще пробваме с краката после горе. Да. Като каза встъпи, нали, в тематиката, трябва буквално да встъпа. Просто ще ти покажа някои неща, които аз... Майкъл Флет, аз съм споменавал неколкократно. Да, 4 години в този ансамбъл. Да, четвърта редица, те са три. аз бех четвъртата, но много добре. Винаги готов, ако някой си изкълчи глезена, защото там има и там има леваци, между другото. Нали, като във всеки един екип, но не като в ансамбъла. Там няма, да. Нали? Може би има левичари, не знам. Но леваци не, различни са нещата, знаете. Така че много е важно да имаш готовност веднага на една резерва, на която можеш да разчиташ като на основно звено. Да. Аз бех тая резерва, никога не се наложи да вляза в спектакъл. Тук, като каза резерва, се сетих за футбол и само да ти кажа за филма Гунди, че втори уикенд бие собствения си рекорд. Продължава да покачва, което е много хубаво и така го споменавам. Аз, понеже се коментира така сред приятели, познати, който е посетил прожекцията, има хора, които искат да го изгледат повторно. Има хора, които може би с това повторно гледане ще видят незабелязани неща или друг прочит на вече забелязани. Има сълзи, има удовлетворение, има гордост. Нали, всичко това се преплита. Хубаво е да не се окаже, че всъщност това е едно ново
поприще успешно за, за Иван и Андрей. И може да, да се замислят за втора реализация на някаква така голяма идея. Може и да, да се работи по нещо. Това не знаем. Може, може, да. Сега обаче се работи по нещо, което у нас е било познато преди много години. Mm-hmm. Аз не съм чувал сега да се практикува това нещо, но се възражда тази традиция. А именно учени, знаете тия там 3-4, да, знаете ги поименно кои са, с белите престилки. Ако бехме холивудска продукция в тази новина, учените щяха да бъдат азиатка, красива, мистериозна, владееща карате, чернокож, може би леко с наднормално тегло, щеше да има такъв европеец, примерно Ковалски, нали? Отдавна емигрант в Щатите, да. С така добре сложен, красавец, еди какво си, и един малко по-възрастен, вече натурален американец, нали? Който е такъв олегналото звено в екипа. Това са четирите учени, които обикновено да споменават в нашите новини. Да. Това са автентични образи. Като азиатката е ниска и с малко наднормено тегло, а пък афроамериканеца е така здрав и така, така, значи, тука... така са ти казвам. Да, добре, тук ще послушаме Даниела фантазиите. Така са, така или иначе, дали са тия или други учени, направили са едно мравешко кисело мляко. Сега не знам дали сте чували, а не да ми реагирате като Даниела как може от мравка мравешко да се направи. От, да. От мравки не, не е. Не от млякото на мравката, Дани, както ти се забуди, а се поставят мравки. Това е една древна технология, казах ви, за правене на, на кисело мляко. Практикувана е и у нас и в Турция преди много-много години. Всъщност млякото се прави с мравки. В него, поставяйки се, заради прословутата мравчина киселина. Киселината ли? Да, спомагаща ферментацията. Всъщност ферментиралото мляко е една от най-пълноценните храни в човешката история. Абсолютно достатъчно ядене на прием, което да ти удовлетвори потребностите, глад, жажда, а и захранването на организма с полезни вещества. В продължение на хилядолетия хората по целия свят трансформират млякото в различни ферментирали продукти. Сирена, този кефир, популярния руски. Да. Аз не го харесвам, между другото. Опитвала ли си? Не. Малко ми е такъв един възкисел, пък... Възкисел ти е? Възкисел, да. Mm-hmm. Не кисел, а възкисел. Има си... Да. Възхол. На нещата. Сега, процеса на ферментация позволява консервирането на млякото, което го прави стабилен източник на храна. Mm-hmm. Казахме от това нещо. Да. И този метод явно... Не знам от какво е провокиран, може би от това, че тук преди известно време коментирахме едно изследване, проведено у нас, че от 10 кисели млека в 9 няма мляко, примерно. И какво беше там? Някаква такава въртителна история. Да. И, да. Но тук сега говорим за абсолютно автентичен продукт. Между другото, за да се получи тази технология, по-специално се използват едни конкретни мравки. Не е всяка мравка да си я фанеш така и да си я ползваш за ферментация. Червените горски мравки. Те са едни те са големки такива, знаеш. А знаеш как щипат. Ох, да. Нали? Да. Но те са, те са така елемента, който... Хлопе. Да, ето. Ето ги мравчиците. Тези мравки и свързаните с тях микроби предизвикват въпросния процес на ферментация. Този екип от учени, който, за който ви казах, от университета в Копенхаген, са тия хора, да, пресъздават техниката, явно поредно доказателство за това, че се обръщаме към стари изпитани технологии и вече ни писна да дадем тия пластмаси, заместители, сухи млека и еди какво си. А това не е ли препратка малко и към това, че трябва във всеки един продукт? Какво беше това? Че трябва да има насекоми, че имаме насекоми в продуктите? Ами това знаеш в азиатските страни, ти като почитател на, на тая култура, знаеш, че там си го практикуват хората. Е, да. Там да. Също така не знам дали няма да се наложи тази тенденция, както все повече се налага. Те бяха много богати, извинявай, да, че те прекъсвам, на протеини ли бяха? Много са, ами да, много силна храна. Да, и на доста неща са, да, са богати. Да. Bear Grylls, знаеш, оцелява на 3 черви и скакалец. Нали? Да. Това му е зависи от скакалец, обаче. Да. Ако е така, сигурно препече от двете страни. Исках да кажа, Дани, че ние трябва да се... можем да бъдем принудени да се обръщаме към източници за храна, които, за които не сме подозирали. Да. Нали, да не е някаква усвояема пластмаса, дали ще листа ли ще ядем, какво ще ядем, не знам. Някакви неща. Еми, то свършват, всичко е изчерпаемо. Щом посегнахме и на мравките сега.
отново. Няма да ги изядем всички мравки. Сигурна съм, че няма да се справим с тази задача. Да. Сега обаче те пращам на едно съвсем друго място, малко на музикална вълна, знаеш, че аз обичам, а именно за една много вълнуваща среща между Селин Дион и Адел. Това се случва на последния им концерт. Предполагам, че си попаднал на видеото, което се върти вече в социалните мрежи, да. На което на последния концерт всъщност на Адел те се срещат двете и изключителна буря от емоции, мога така да го нарека. Знаеш за френската певица, която страда от синдрома на скования човек, на която е все по-трудно да пее, не може за нещата да се случват както са се случвали до сега. Адел пък прави един от последните си концерти и може би тази среща ги е... Как не, да кажа? Нещо като финал и за двете ли? Ами нещо такова, просто... аз го, да. Го тълкувам по този начин, но всъщност наистина много, много, много емоционално е било. Имаме видео, нека сега да го видим, после с теб ще го изкоментираме. One of my favorite people of all time. Ами, много, наистина, много емоционален момент. Да. Знаем, че Адел неведнъж я е наричала кралицата. Наричала Селин Дион кралицата. Да, каза един от любимите ми хора. Да. Вече изобщо... показвайки я. Да. Тя всъщност я осветли за публиката, защото там мнозина не знаеха, че отпред стои. Какво става, седи да. Седи Селин Дион, вероятно. Да. Да. Еми, така е. Много са хубавите емоционални моменти, които се случват на сцената и които не са режисирани. Ето това са най-хубавите моменти, да. Бих казала, защото не знаеш какво може да ти се случи. Отваряш, случва ти се и триеш. После. Да. Еми, ако не ти хареса, петте са, шест ли са, тия моменти. Въпросът е, че примерно тия хора, които са били на концерта, виж каква допълнителна тежест и допълнителен бонус получават. Абсолютно. За това, че се бях на последния така концерт, е. Видях и това, видях и това. Наистина емоции. Така, понякога, като се отприщат, отстрани изглежда като супер разстроено. Те може би не са го приели с такава тъга, нали? Просто тия сълзи са били отвълнение. Отвълнение, да. И аз така го приех, честно казано. Добре, а ще приемеш и аз пак да те върна за кефира, защото каза, че не ти харесва. Обаче аз продължавам. Няма, я ми кажи точно какво беше кефир. И не какво, а какво? Развален Ариан, си представи. Не, супер ферментиран. Ариан са сода ли? А не, това не, беше не. Мътеница ли? Не, да. Това е такава лятна напитка, сътворена от някой изкучаващ. Добре. Ариан със сода. Ма не е лошо, не? По едно Арианче със сода. Не е лошо, моят дядо пиеше Ариан със сода. Да, аз също обичам. Да. Кефира е... Аз го знам като руска напитка, сега не знам, може би някъде от тоя кумис, едно време монголския, ферментирало кобилешко мляко ли, какво пиеха. Айран ферментирал си, представи. Добре. Постига се с метода и на мравчината киселина. По-гъстичък, така някакси по-плътен. Абе, не е ли от такова, не е ли прясно мляко? Не. Не. Извинявай, че спора не знам. Не, ти не спориш, ти ме питаш. Да. Аз съм категоричен. Мозо каза от прясно мляко. Да. Според мен е, казах ти, развален Айриан. Но не, просто наистина тази киселата нотка на мен специално не ми допада. Утре ще донеса едно кефирче да пинеш. Първо, за да видиш какво е. Не прави тая притеснена физиономия. Второ, за да разбереш, че всъщност това е изключително полезна напитка.
Добре. И това е със сигурност така. Тя толкова години доста няма как доста полезни да... неща, не са много вкусни, докато не ги... Кое, например? Така, докато не свикнем с тя. Е, знаеш, да кажем, сега се сещам. Например, вкусен е шоколада, карамела, обаче казваме, децата, нито едно дете не обича броколи. Нали? Да. Просто не са обича, различни. Защото не умеят да му ги приготвят. Аз да ти направя ни броколи, да видиш. Да, да издълбана тиква. В издълбана тиква, например. Така би било много хубаво. Броколи с тиква, дешка, ако ме чуе, кака дешка, ще каже... Да. Още по-засукан стана от вчера, аз вече дигам нивото. Сега слушайте за това да ви кажа за кефира. Предотвратява развитието на кариес и премахва токсини от тялото. Помага. А между другото, другите основни елементи, които премахват токсини от тялото, са пчелния прашец, за който 100 пъти сме говорили с тебе. И тук има супер полза, да. И цвеклото, което също децата много не обичат. Цвекло съм чувал, аз червеното цвекло. Не обичаш, ама може би като се направи за пиене, нали, смути като се направи, по-така би го приела. Да, не. Може. Чакай, нали? Да не правя физиономия. Не преди, да. Сега казахме полезно. Да, това не може полезно. И да е вкусно. Кефира съдържа голямо количество протеин и може да замени пълноценно хранене, всъщност активирайки загубата на тегло. Пиеш и отслабваш. Виж колко готино. Освен това, антиоксидантният ефект, казах ви, е изключително силен, облегчава напрежението в мускулната и нервната система, като също така облегчава и стреса. Е добре. Преоткрихме кефира. Това да не е такова проучване от някой производител на кефир. Еми не, нали? От производител на хляб. Да, със сигурност, щом натиска за кефира толкова. Последно, което мога да ви кажа, освен че съдържа менделеевата таблица витамини, така. Подобрява и външния вид. Така че, за по-грозничките от вас, уважаеми, натискайте на кефира, еми, разбира се, хем витамини, хем така, хем се разхубавяваме, нали? По-грозничките от нас, айде така да кажа, нали? За да съм съпричастен, ще пия и аз по един кефир. Кефир с кафе сутрин ако пия? Не, ще трябва да си тук. Няма как да те викам от някъде. Еми, тя е сравнително близо е туалетната. Не. Близо е? Не, тук. Без кефир. Добре. Без кефир. Така ще не ме гледат. Не съм пила, не съм опитвала, но пак ми стана любопитно. Да. Сега аз ще ти кажа нещо друго любопитно, а именно, че с един изненадващ ход Индонезия забранява продажбата на iPhone 16. Той е такъв хит сега. Да, абсолютен хит е в момента, но там е абсолютно забранено. Защо? И се смята за незаконен, ако дори си го закупиш от друга държава или така, изобщо не се разрешава продажбата, камо ли да го купуваш, камо ли да го внасяш от чужбина. Е, ако съм турист и отида с... Точно това е големия въпрос, защото туристите в момента, които са попаднали там и в момента са на почивка, не знаят дали сега са незаконни, законни ли са, за разстрел ли са, не са ли... Забраната се дължи на факта, че Apple не е изпълнила инвестиционните си ангажименти в Индонезия. Аха. Честно казано. Докладите сочат, че технологичният гигант е инвестирал около над 1,5 трилиона рупии, което е около 95 милиона долара. Аха. Което е изключително много. И, честно казано, Министерството не е много доволно и изобщо абсолютно се забранява. Да, говорим за пари, искаш да кажеш. Говорим за пари, да, и виж по какъв начин се изобщо се забранява това нещо, докато не се оправят нещата, които са си... Това си е малко държавен рекет. Ами да, да. Те с тая логика могат да забранят въобще марката. Що 16 точно забранихте? Защото само е бума на 16 за това. Аз не знам дали другите не са забранени надолу, честно казвам. Ами, сигурно, тук не, то може би става просто за забрана за продажба. Сега, аз ако съм турист и просто си го ползвам и си замина пак с него. Ма той пък и туриста може да го продаде, докато е там. Може. Абе, изобщо целият внос и закупуване на такъв телефон и носене на такъв телефон означава, че си извън закона. Малко е такова, малко е фишек такъв, плашът според мен. А? Да, не знам. Не знам. Значи, вземи си, ти с 16-ти iPhone ли си? Иди до Индонезия, ще говорим с ръководството. Ти 17 ли си? Най-ми, ти си, значи, окей. Ти аз нямам проблем за Индонезия. Ти нямаш проблем? Добре. Няма проблем, може би по-скоро има проблем. Грешно подходих, с грешния крак, както и на хорото, на което да не имаме кани постоянно. Подходи един стилист, обаче, който нарече Дженифър Лопес една от най-лошите звезди.
лош като човек. Какво? Сега, тук да, малко така да се разбира, защото той всъщност не казва слаба актриса, нещо такова, просто най-лоша звезда. Да. И защо? Сега, аз като чуя определение най-лоша звезда, не знам, веднага изниква в съзнанието ми. Имаше едни супер скандали покрай Наоми Кембъл, която биела персонала си, държала се зле, да, и така нататък. Да. Сега определено най-лошата звезда последни дни е P. Diddy. Да, да, там да, нещата стават. Показах и ти една картинка. P. Diddy така надвесен над екрана, сниман. Mm-hmm. И екрана леко размазан. То е блър ефект. Да. Тоест, все едно ти го гледаш пред замая и отдолу пише, когато виждаш това, е твърде късно. Изпадаш вече в транса и P. Diddy разполага. Сега, P. Diddy си плаща цената за това. Абе, какви сте мухи тук? Само вън мухи, няма, като някакъв хамелеон съм. Трак. Струва ти се, бе, Стефане. Така ли? Да, аз не съм видяла. Това да не са тия винарки заради виното, което пиеме постоянно. Или не? Да. Слушайте сега за стилиста, да ви върна, че аз забравих къде, на къде съм тръгнал. Стилиста заяви, че Дженифър Лопес и Глейкъв е, то не го обичам вече този човек, ей го е. И Ан Хатуей, върху чието визия е работил, да, се отнасяли с пренебрежение към него. Виждаш озад човека с фанелка на Батман, който е усмихнат. Да. Ето и е Дженифър Лопес. Направих филм с Ан Хатуей и това беше едно от най-лошите ми преживявания, казва ето този човек. Стиснаме устата скептично, значи нещо и той не е на кеф. Ан никога не ме е признавала като личност. 4 месеца и половина се държеше с мен като слуга. Виж сега как се е почувствал той. Стилистът също така твърди, че Ан Хатуей е показала и безразличие към него. Значи хем като слуга, хем безразличие, тук вече. Актрисата дори не е попитала за семейството му и не са имали топло общуване. Казва той, позовавайки се на опита си с Кейт Бланшет, Джони Деп, Том Хенкс и други знаменитости, които явно са го питали за семейството му, студено ли му на краката и някакви такива неща, които са го предразполагали да работи по-добре, може би. Но, що се отнася до Дженифър Лопес, господин Милър, се казва стилиста, признава, че и с нея е имал неприятен момент. Значи той, може би, със всеки ще намери непознат момент. Един ден оставих палтото си в стаята, и като отидох да го взема, Дженифър, която познава от предишен проект, по който са работили така заедно, също влезе в стаята. Погледаме с презрение и нареди на бодигардовете да изкарат бокука от стаята. Точно с тази реплика. Сега защо е приел, че става дума за него? Първо. Да. Второ, това е, нали, само едната, като чуваме само едната гледна точка, малко трудно да направиш изводи и да кажеш, що според мен е господин Емануел Милър, в момента няма проект, по който да работи и просто обръща вниманието към себе си, за да го ангажират, може би. Пак ще кажа като вчера. Без значение къде са хората, то си опира до хората. Да. Нали, в каква сфера ние го имаме са. И по-така буквално казано, ти може да излезеш от селото, но така. Селото си е в теб. Сега обаче това предизвиква реакция дори от Ан Хатуей. Тоест, чуват се тия брожения. Да. И тя казва, тъжно е да чуя, че спомените на Мани, фамилиарен житя, Емануел, за времето ни заедно са толкова различни от моите. Въпреки това, аз му пожелавам всичко най-добро. Лаконично, кратко, все пак очевидно постига желан ефект, след като звезда от такъв ранг те коментира. Да. Аз също начин мога да кажа, че съм разочарован от Ан Хатуей. Не сме работили никога заедно. Тя дори не подозира. И от това си разочарован. От това съм разочарован. Не съм очаквал, че звезда от такъв ранг ще се прави на дръж ми шапката и така нататък. И няма да работи с теб. Искам да го изрежеш това от предаването и да го пратиме, да видиме. На Ан Хатуей. Да каже. Задължително, да. Благодаря. Обещавам ти. Аз обаче сега си се връщам тук на родна земя, на родна Варна. Искам да се обърна към всички. Ти от Варна ли си? Не съм от Варна, просто ми предстои там концерт, знаеш, на 1 ноември, заедно с ансамбъл Българе, Осмото чудо. How many time signatures are there in music? 2/4, 3/4 and 4/4. And that's all. How boring. I beg your pardon? In Bulgaria, things are a little different. That does. The third beat is longer than the first two. Fourth beat longer than the other three. I counted 5 beats, the third one being longer than the rest. 6 beats, but the sixth longer than the other 5.
I've barely scratched the surface. Tell me, Mr. Boucher, what lies beneath the surface? Утре ще си донеса едни лъжици, Стефане, да опиташ да танцува. Не, не става така. Оп, както казах, не става така. Какво? Не, това не е китайско. Да хапваш суши. Значи, виждате какви подигравки съм приемал на тръба и да плюя в ефир от Даниела, само защото опитах автентичен елемент от танца. Това не е китайско. Не, направи се с лъжици, не се прави по този начин. Както и да е, утре ще донеса лъжици и ще ти покажа. Сега в рекламите ще ти... Да. Айде рекламите, да видим. Браво. Час от 2-3 дена. Дядо. Да. Седмица. Браво. Така е, да. Мерси. Много хубаво. Здравейте отново. С хубави, така, с хубаво настроение започваме. Нашите гости, първите ни гости за деня са вече тук. Бояна Генова. Здравей, Бо. Здравей. Здравейте. Нейният партньор Манол Кисьов и тяхната рожба, Тоо Свадур. Борис, Борис, който той се представя Бобо, така че уважи това, моля те, и го представя и Бобо. Добре, да. Дън след малко. Иска дън, детето дига на здравици. Първо, благодаря ви, че се организирахте и дойдохте в пълен състав. Цялото семейство на гости. Да ни кажете, да ни въведете какво се случва напоследък около вас, как се развиват нещата. Бо, предлагам с теб да започнем, защото... Всъщност ти си така разпознаваемата половинка. Маноле, аз съм често в тая роля, нали, в семейството. Дамата е разпознаваемата. Разбирам те напълно. Ти стана популярна от сериала София ден и нощ. Така, широка популярност, но някак успя да генерираш цялата тая енергия и да го развиеш това, защото често имаме примери, че понякога не се постига и хората просто потъват така някакси в забрава. Здрасти, после ще ти ги покажа тези. После участието в Игри на волята, пак много силен телевизионен формат. И после някак си намери една много широка аудитория с изявите си в Инстаграм. Да, ами на първо място, да. Всъщност голямата ми популярност дойде точно така от сериала, след това, нали, от Игри на волята, но това да задържиш аудиторията е, може би вече това този вид инфлуенсърство, защото аз това казвам, че съм малко менте инфлуенсър, нали, станала съм популярна и съм натрупала последователи точно от телевизията, но всъщност за да задържиш аудиторията, трябва да си да даваш полезно съдържание, да си лоялен към тях, да им даваш добри съвети, да показваш продукти, които са наистина качествени и така нататък. Да. Може би това така в годините ми ме накара да задържа аудиторията си и да я направя лоялна, както и към момента. Сега я подготвям един интересен проект всъщност за тях. Аха. Който е свързан така с промяна на навици, хранителни, тренировъчни, майндсет. Включила съм абсолютно трите направления, които според мен са най-важни за една такава промяна. Като това ще е едно 21-дневно предизвикателство, метаморфоза съм го нарекла, ще е главно за жени. Да. Като смятам така да предам моя опит, включила съм вътре най-различни експерти, които са свързани с медитациите, коучове, констелатор, нутриционист и така. Аз повинят от тези думи не ги знам. Чакай, не беше нутриционист, аз съм чувала, ама не сте ни...
Да, нутриционист е реално човек, който разбира от храната, от това как да съчетават храните, коя храна как ни влияе и така. Не да. Точно диетолог, просто не е диетолог, експерт по храните. Да, защото да, експерт по храните, защото диетолога по-скоро дава нали, нещо, което ще има резултат чисто на физическо ниво или, примерно, да речем, ще има някакво отслабване, докато нутрициониста и храната, която дава, работи повече за хормоналното ниво, за това да се подобри цялостното състояние на човек и всъщност да, здравословното му състояние, съответно и нали, резултата, който всички жени търсим, едно отслабване, нали, да настъпи в един момент. А ти към жени го насочваш, обаче аз към Манол да попитам тук, подложен ли си искам така да като... Искам да ти кажа, че аз си смених тотално начина на хранене покрай нея. По принуда малко. Ми. Първо беше по принуда, после стана чисто естествено. Е сега в момента, примерно, месо вкъщи не се еде. Аз така? Не желая, аз, да. Примерно, моето семейство занимава с ресторанти, с кръчми, да. От дете, само мръвки, къде да, се вика, скари. Да, и си бях свикнал на това. Сутрин, обед, вечер, нали, нещо с месо. Да. Сега покрай нея махнах вече 7 години сме заедно. Сега от доста време вече не ям, така, не наблягам на месото. Повече обичам растителни храни. Да, не че го отричаш, просто не ти си яде въобще. Ако отидем някъде, да. Задължително аз правя скарата. И сега бяхме даже уикенда на една много хубава къща, на едно много хубаво място. Да. Задължително аз се занимавам с маринова, не с печене, да. С подготовка на храна, нали? Кога си ям. Да. Но вкъщи избягвам. Никога не купуваме месо, да ни казвам. Никога не купуваме месо, купуваме само растителни продукти. И само тук и е важно да кажа нещо, че аз не съм се налагала не. Или да му дудна от тези досадните жени. По-скоро пример, който съм. Макар че ме програмира. Не. Тя много време ме програмираше. Тръгна да си поръчвам пица, примерно, защото аз много обичам. Да, пример, сега знаеш тази пица, знаеш колко зле ще се отрази, ще падне молда, ще падне това. И аз така поръчаме, изямя и почвам сега си вика, моля, наистина ми беше падна права, да. Е, знам, преди никой не ми ставаше тежко. Както вземи и говорите, вземи става тежко, вземи става неприятно. Да? И така, лека по лека, тактично ме вкара в правия път с храната. Да. Добрия пример, аз това казвам. И в тия моменти просто избирах нали, да се разбираме, а не да се караме, защото когато тръгнеш да налагаш на един човек, който има коренно различен начин на живота твоя, това всъщност може да създаде само един конфликт, едно напрежение. Аз избирам щастието преди това да съм права. Да, ама виж, да, меко е както Даниела, тук служебно по същия начин. Нали, аз съм по-така експресивен пред камера, не се причина ме чуваш. Тя просто ме... редуцираш ми изявите, аз искам да блесна повече. Слагата на място. Абсолютно ме слага и тук не мога мръдна от този. Аз съм по същия начин. Да блести. По същия начин. И само да кажа, дали да вметна. Вие двамата блестите. Благодарим, вие също. Можеш ли, вие всъщност, понеже спомена за пътуването в уикенда, бяхте на този курорт, който е до Разлог. Аз между другото, в един период, може би 7 или 8 години, всяко лято прекарахме там по един месец. Малко се попромениха нещата и тук искам да вкарам леко и твоята сфера за строителство да поговорим, защото конкретният комплекс, като беше някакси по-малък, по-ограничен, имаше друг чар. Знаеш ли, аз между другото за първи път ходих миналата година. Нямам наблюдение как е било преди, но сега е нещо огромно, нещо внушаващо. Всичко се строи, продава се, доколкото разбрах, всяка една къща, която се строи в момента, тя е по-поръчка. Да. Някой си казва, искам къща, има 4 модела, примерно, даже не е примерно, са точно 4 модела къща, доколкото разбрах. Избираш си коя, ето тук има свободни места, дигаме тия, там колко хиляди евро и така нататък, стотици, доста сериозни цифри, все едно сме в София. Близо до центъра или там под Балкана. Сериозни са цифрите станали. Знаеш, аз преди години бях чел едно изследване, което според което най-скъпите имоти в цял свят не са, да кажем, в ситито или на хубава крайбрежна такава зона, а са на голф игрищата. Да. Може би и тук се запазва тази тенденция. Знам ли? Възможно е. Въпросът е, че тук според мен голфа не е развит. Да. Дори и събота и неделя, когато бяхме там, хората са там за това нещо, но интерес наистина на това огромно игрище не видях да има повече от 3-4 така групички по 3-4 човека. Ти, което... ти запали ли се? Не. Имахме едни комшии там до нас. Те се занимаваха с това нещо, щяхме да ходим сутринта. Аз като го фанах този стик, то все едно, не знам, все едно държа нещо, дето никога не съм фащал. В смисъл, бухалка да бях фанал, сигурно по-добре. Мисъл, това не е фанал, викам, не,
Да. Не, според мен, според мен не. Трябва да му, да му дадеш шанс. Да, не се притеснявай нищо. Е нищо. Да, събираме ги. Да. Браво, Бо. Ти изключно ли ти е моето момче или просто си така пълен да, с енергия? Да, да, пълен на кой, с енергия. На кой се е метнал? На, на таткото ли или на, и на майката? Майката. А? Възможно майка е, да възможно е, да. Да. Еми, вероятно, така, да. Така да скромничиш, а разкажи ни, разкажи ни, моля те. Всъщност, преди 4 или години, кога се зароди идеята за, за тези полезни бомбонки, които в момент, да. В който всичко беше замряло, ние бехме така наречения локдаун, да, ограничения. Точно тогава беше, точно тогава беше, да, декември 2020 година. Всъщност ние през септември започнахме с сестра ми, с майка ми да въртим бомбони вкъщи. Буквално започнахме така от дома, оттам си взехме цехче, там минахме, нали, на вече отново бяхме изцяло ръчно производство и в един момент решихме, че ако ще създаваме така голям бранд, който искаме, нали, да популяризираме, да излезем извън страната, и не трябва капацитет. Съответно, да. Се обърнахме вече към фабрики, които създават за нас и бомбоните, и вафлите, които правим. Сега, тук имаме малко проблем на моменти с капацитета на производство, защото почнахме износ за Испания и за Франция. В една от най-големите вериги сме там. Браво. Като така първи, първа голяма стъпка към извън страната, да. Защото ние натам се целим. Тук България, нали, колкото и да е добър пазара, крайна сметка, малък е, малък е. Да, смисъл, това са нишови продукти за специфичен клиент. Нали, хем да има възможността да си купи, хем да има културата на хранене и, нали, да предпочита това си. Тук да кажем, че това са едни полезни бомбони. Какво са, да, да, да кажем. Да, сурови бомбони, да, сурови веган бомбони, които са главно добре. С ядки, форми, с форми ги подслаждаме, да. И вече има най-различни други комбинации, като вафлите са ни, те пък са изцяло с подсладител, еритритол, да. И ги има с шоколад, с протеин, добавяме различни разни неща, вкусове, за да, да, различни вкусове, като така тук доста добре сме стъпили на българския пазар, продаваме в най-различни бензиностанции, верига, да, магазини, обекти, да. Да, обекти. Супер. И така, да, разрастваме се, стараем се. А идейките от вас ли се идваха, само да попитам за кое с кое ще комбинирате, как да. Ще направите всеки различни? Е, това е много... Ами сядат, опитват. Ами да, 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 това не. Цялата работа от там, че аз... Направих едни великденски пости и след това не успях да се върна към животинските продукти, към млечните, към месото. И 2 години бях веган. Да. Почти изцяло много рядко риба хапвах. И през това време, в което аз реално хапвах само растителни да. Продукти и растителни десерти, аз много обичам сладко, бях пробвал всичко на пазара. И след нещо ми липсваше, исках нещо друго, нещо се... Имаше някакъв дъх, такъв веган протеина, не е малко странен, да. Не знам, ако сте опитвали такива десерти. И в един момент си казах, тук трябва да се направи нещо, нещо трябва да се създаде, какво няма на пазара. Направих се едно проучване и видях, че всъщност бомбоните, може би имаше един бранд. Има тогава. Ги тук, там, да. Да, много малко. Да. Аз се предлагаха и реших, че можем да почнем с това, а и предвид това, че ги правихме ръчно, трябваше да умеем да ги транспортираме с куриера, защото да. Аз и торти правя също. Това са пак, нали, чисто така като мое хоби, за да правят... куриера. Да, а той беше куриера в началото, да. По негово желание. По негово желание, да, по негово желание, да, да, да. Той тук, да, помагаше ни. Той беше куриера из София, обикаляше. Ние пращахме по другите градове и така. Да. Звучи много хубаво, звучи много така истинско да си го създадеш сами, да си... Така беше. Въртяка с бомбони до 4-5 сутринта, лягаме за 2 часа, да. И 8 часа, пак тръгваме да го разпък. Да. А добре, ти 2 години като си била веган, не ти ли липсваше месо, млечни продукти, не, съвсем изобщо. Нищо? Не, изобщо. Не. Не, то може би има реакция на организма. Да, да, реакция на организма. Според мен, когато човек направи по-дълго време, или примерно да речем великденски или сега, както са коледните пости предстоят, наистина после е трудно, може би рецепторите, всичко се включва и е малко по-засилено, отколкото нали, преди това. Също да. Храните, които ядем масово, те малко ни потискат рецепторите и вкуса на храната не е този истински, който ако направим едно такова прочистване, минем наистина само на растителна храна. После усета за към храните вече е съвсем различен. И може би това ме накара, че просто не ми ухаха приятно, така да кажа. Да, нали? Да, не, ти е било, добре. Не можах да се върна да. Веднага към тях. Ами, тук аз пак към тия бомбони да те върна, също не са за всеки вкус, обаче. Аз между другото да. не съм ти споделял, но съм опитвал всичките вкусове. Да. Има един, който е с роза. Екстракт. Розата, не, вече го няма. Той е... Добре да. Си направила. Да, да. И аз не го харесвам. Не го харесваш, не? Имахме клиенти за него, той е много особен. Да, особен е с розово масло, казваше се България, нали, той е... Всъщност, сигурно. Ма ти ще си го търкаш, казват ушите, той е за ядане.
Интересен е. Отдавна има хора, които го търсят. И ние всъщност този бомбон целяхме така малко повече чужди пазари. Да. Но тогава пък бяхме време, в което още нямахме чисто финансовата така стабилност да излезем, нали, на едно изложение дори, защото при едно изложение е, да речем, около 30-40 хиляди. Mm-hmm. И тогава ни беше голям разход, който направим. Ние сами си финансираме абсолютно всичко. И всъщност тогава и го спряхме. Просто решихме, че е по-добре, нали, да наблегнем на нещо друго. И Боса България приключи. Това беше вкуса на България. Имаме сега вкусове Боси Африка, Боси Турция, Боси Доминикана и вече всяка... Те са с препратки към тия конкретни... Точно така. Турция, примерно, е с лешници. Оказва се, че Турция е един от най-големите... добиват най-много лешници в цял свят. Да. И всъщност са страна номер едно по това и реално решихме едната вафа, която ние с лешник да я кръстим така. Да. Да. Африка с какао, Доминикана е с кокос. Да. А добре, България не остана нищо, което да... Не остана за България. Еми, България е по принцип българската роза, но за сега го спряхме. Да, то с по-друго може да се асоциира. Аз веднага мога да кажа, но... Какво кажи? Е свинското създеле. Едни бомбони с рахия. Според мен бомбон с течен център ракия, примерно 50 градусово домашно. Е, това като тия бомбонки с вишна, с нали, те са така, защото не. Ама веднага ти отпада бензиностанция като клиент. Да, да, да. Не мога по време на път на вековно, защото книжката заминава. Ти спомена с сестра ти си стартирала и майка ти. Запазихте ли така това ядро или... Да. Да, вие вече и, разбира се, овластихте други хора да се занимават. Точно така, да. Овластихме ги, защото няма начин. Наистина това мен ми беше много трудно. Аз и малко така в живота съм така по-трудно успявам да пусна контрола, но вече съм се научила навсякъде да пускам контрола. И от дома с детето. Сега ще питаме и Манол, не дай да бързаш. Да, добре. Ще питаме лесно ли пускаш. Да. Сега и към двамата реверанс, защото той с бизнес, тя с бизнес и появата на малко дете. Да. Нали, това вече изисква много тайминг, разпределение на времето, доверие един към другия. Това как го постигнахте? Защото ти трудно пускаш контрола, той със сигурност трябва да обърне внимание и на бизнеса, но иска и на детето и на теб, разбира се. Да. Има едно напасване, трябва да се... Ами, получи се, да. Получи се, заедно сме още. Получи се. Аз си ходя нормално на работа. Тя гледа детето. Аз гледам детето. Всичко е наред. Да. Така разбирам, че така трябва да бъде. Хубавото е, че всъщност той от 2 месеца на ясла и аз вече съм доста по-активна. Започнах този проект, за който казах, нали, метаморфоза и така. Нали, вече си насочих вниманието към още повече така ангажименти, но преди това всъщност си бях плътно с него и помощта при нас изцяло идва майка ми и сестра ми, които, нали, хем са в работата, хем са и до мене с малкия и успяваме да се... Хубаво е така да имаш кой да разчиташ. Да, иначе не, според мен няма как да се случи, ако човек няма помощ, е изключително трудно. Най-малкото ти не си пълноценен за детето си, нали, това, когато си по цял ден с него плътно, ние сме били по цял ден, но аз винаги съм имала някой там майка ми или сестра ми, на който знам, че за един час мога да оставя да отида да си направя маникюр или нещо друго. И не само да придремеш, ако трябва, каквото и да е. Да, аз лягах с него на обяд, защото не издържах. Той през нощта се буди, да. Не от децата, които спи плътно. Вероятно е така. Сега това е голяма крачка с това, като сте го пуснали на тая ясла, как ти повлия? Имаш ли сълзи, имаш ли... Много. А ти успокояваш, кой кажеш, дай да го дадем спокойно, нали? Не. А, и при тебе? Аз, ти беше с сълзите. Не съм бил с сълзи, обаче до последния ден бях добре. Да. И като аз мислех, че няма да имам проблем, кой ти знае. Чувам се, че, нали, децата са малко по-разстройват. Да. Викаме, аз съм бил на градина. Някак си мина, да. И нищо не, сега не помня много. Станах човек, нали? Да. Обаче драмата беше много голяма. И две седмици доста така бяхме напрегнати. Тя плачеше колкото него, аз, нали, не си го по-вътрешно така си го изживяваш. Беше неприятно. Сега почна да свиква, вече всичко е наред. Нещата са по-нормални. Няма къде да отидеш. Но аз това казвам, че реално и двамата имахме нужда от адаптация. Аз от по-голяма, не само той, защото наистина си беше трудно в началото. Ти кърмиш още, защото се занимавах с него. Да, кое? Не разбрах. Спомена ли, че все още го кърмиш, защото аз... Не съм, аз вече съм спрял да го казвам, защото...
И на различни мнения. Еми да, попадам на различни мнения. Съдят ме, ма той не е ли голям. Еми, както се чувства човек. Това е малко... Да. Ние тук често сме казвали с Дани, която е майка на второкласничка. Вече моите са по-големи. Но ние всъщност се учим да бъдем родители, докато те се растат. Ние не сме научени, така че ти всеки ден ще научаваш по нещо, ти всеки ден ще се адаптираш, пък ще изживяваш. Аз си спомням моята дъщеря, която заведох за първи път на градина. Първата история беше, че ми се сцепи панталона пред учителките. Любимата ми. Да, така, това няма да го разказвам, но втората беше, че взимат я там, вкарват я вече нали, навътре, докато родители е до някъде. И тя се обръща и така, тате, ама все едно. Завинаги раздява сълзата, нали, аз се чувствам предател. Ето виж как го помни след толкова години. Абсолютно, да. Е такъв галъв съчатък. Да, да, абсолютно също нищо не се променя, практически едно и също. Да, ние пък... Протяга ръце. Ние в яслата, отивайки първия ден, нямахме проблем. Оставих я, тръгнах, обясних и какво става. Аз отидох на работа, тя остана в яслата, на обяд и двете бяхме с температура. Трябваше да се видим и след това нямаше. Да, то беше отвътре. И аз дигнах температура, обадиха ми се, казаха, тя дигна температура, вероятно е притеснена. Да. Та не беше така драматично, но явно всяка от нас си го изживя по различен начин. Аз много ви благодаря, че отделихте днес от времето си и бяхте тук, за да се запознаем с вас и с интересния ви начин на живот. Аз пък сега бих искала с удоволствие да ви поканя на един наш спектакъл в Смолян на 30 октомври. Нека да видим. Национален фолклорен ансамбъл Българе и Димитър Селенски представят театрално-танцов спектакъл, посветен на 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски. С невероятната си зрелищност и драматично въздействие, спектакълът остави усещането за невиждана досега визия и разтърсваща дълбочина. Смолян, 30 октомври, 19 часа. Родопски драматичен театър Николай Хайтов. Билети онлайн на ipaygo.bg, касите на EasyPay и на касата на театъра. Със съдействието на Община Смолян и Форест Наук Пампорово. Ти като каниш, участваш ли в този спектакъл? Участвам, да. На мен е някоя роля? Ръката какво беше? На тебе, ръката, да. Не ме, хич не ме бива. Между другото, не споменахме, т.е. не знам настройката ви към тия... Аз греша ли съм виждал твои снимки от Жеравна? Не съм ходила, обаче много ми е мерак да отида, много искам и с малкия, всички да се облечем с носиите и да отидем. Ето го основния организатор на фестивала. Да. О, супер! Да, така че. Един от организаторите, разбира се. Да, един от организаторите, организатор са целият ансамбъл Българе, така че много ще се радвам, значи, ако имате възможност. Да, скромно сме си говорили 10 пъти като те хвала, казваш да и така е. Защо трябва? Ама така е. Тя е мила и добра. Блести в ефир, блести. Много ви благодаря. И за настроението, което създаде малкия Бобо при нас. И за това, че вие бяхте тук. Успех с твоя проект. Това как ще проследи през социалните ти мрежи ли? През социалните мрежи. Метаморфоза, през твоя профил. Да, през моя профил, да. Еми, който иска да се включи, който пък е планирал нещо да си строи, да те потърси. Абсолютно. Да, може да ще откликнеш със съвет, с услуга. Винаги. Да. Абсолютно. До ключ, как беше? До ключ. Да. Пантофите и ключа. Абсолютно. Да. Бува се и в банята. Да, ние също много благодарим за поканата. Беше ни много приятно да си поговорим. Пак заповядайте сега реклами. Аз даже с две ударения го казвам. Да. Здравейте отново. Хапнахме по една от полезните вафли, любезно предоставени ни от предните ни гости. А ти сега ли ще дадеш в ефир? Не, няма да ям в ефир. Сега ще питаме обаче и сегашния ни гост, доктора, нали, да няма пък негативен ефект. Да. В съвсем друга сфера тия вафли. Малко отдалече почвах докторе това представяне. Доктор Светомир Дамянов. Здравей, добре дошъл. Аз признавам, не бях чувал за ендодонтия, пак го казвам с двете ударения, за да не стане грешка, но вече разбирам, че си имаме шампион и то утвърден. Това беше доста отдавна, да. Няма значение, титлата си остава. Точно така. Ще ни въведеш и малко в това? Ендодонтията е в стоматологията на науката за корневите канали. Да. Всъщност, както винаги съм твърдял, това е най-важната част за всяко лечение, което започва лечението, подобно на основи, които всъщност дават правилната основа,
за естетичната работа на, вече, на, за това, което пациентите разбират. Виждат една хубава бяла коронка, да. Ако може да е по-бяла дълга, и още по-бяла, но да. Всъщност същността е да бъде добре направено коронното лечение, защото навсякъде в целия свят зъби се губят много поради тази причина, поради факта, че те не се правят добре и затова прибързано се взема решение за екстракцията, защото се стига до болка. А той процесът си тлее отдолу. Точно. Всъщност, тая болка в корените е най-гадната болка, типичната за... Не, най-гадната е пулпитната болка. Аха. Когато процесът е остър, да. и за първи път пулпата заболее. Това е наистина най-гадната. Това ли е болка? Прорязващата болка? Точно която... така. А, да, това е... Това е нещо, което никой не може да забрави цял живот. Да, да. Тоест, ти обикновено работиш в тандем с друг твой колега в друго направление, примерно естетичната ортодонтия. Да, в нашата клиника правим всичко, но реално много колеги ни се доверяват и изпращат ни хора, пациенти, извинявам се, които преправяме, обикновено преправяме коронното лечение. Ага, вече лекували се. Да, на процес, който е хроничен, но се е обострил, така наречените гранломи и кисти. Да. Да кажа и на вас, и на слушателите ви, че на зрителите, извинявам се, че това не е диагноза, която води до екстракция на зъба. Екстракция означава да ти бъде изваден зъба. Баден на зъба, да. Да. Тоест, това е лечимо, преодолимо и може да бъде... При не много осложнения, а само граноломи, 83-84% шанс за зъба да остане в остатък. Това ми изглежда супер доста, висок. Доста сериозно. Според мен... Това трябва да ти е призвание. Как се насочваш точно към този профил? Не като цяло стоматология, нали? но толкова тясно да профилираш? Ами, когато завърших, това беше едно от най-неясните неща. В смисъл, аз съм завършил 2005 година. Тогава децата нямахме този шанс, който имат сегашните много завършващи. Нямаше Фейсбук, нямаше нищо. Да. И всъщност сме се учили винаги от някой колега. Ти имаш един стоматологичен форум, който в момента изглежда супер смешно, но това беше единственото място, където могахме източник да видим нещо ново. Тъкмо започваха сериозните курсове за тендонотия и всъщност аз и много колеги избрахме да тази скрита част от стоматологията, защото тогава дори не знаехме за микроскопите и така нататък. И се стига до момент, в който когато отмина времето, повече колеги се преориентираха и малко останахме тия, които си останахме верни на еднотията до край. Да. Можем ли да го наречем такава черноработническата част на лечението? Да, спокойно мога да го нарека това, защото това не е оценено от пациента. До момента, в който не стане проблем, мога спокойно да заявя, че наши пациенти го оценяват много, защото сме го натяквали, говорили сме много пъти, разбрали се са го. Но повече пациенти се интересуват от цвета на короните, цвета на фасетите. Изобщо не мислят видимото, дали има правилно нещо по каналите, ама лекуване ли зъбът? Те казват да. За тях всеки зъб, който е пипан от стоматолог, е лекуван. Да. Ние говорим да са лекувани короните канали. Напоследък искам да подчертая дебело, че много млади колеги се насочват към еднотията. Тази дума черноработник изглежда така, все едно се оплакваме, но не е така. Но е супер важно и трябва да има и такива като нас, защото ние останахме много. Да, да, така е. Аз не вложих нещо. Да, такова. Разбира се, да. Да. Знаеш, понякога, тук е една и препратка и към футбола ще направя, но плеймейкър и той, който всъщност върши най-много работа и е протичал най-много километри на терена, той е черноработника, защото често пъти не се изпоменава. Вратаря фане хубава дуспа, голмайстора отбележи, тия имена се помнят, но той, който е въртял като откъщен... Черноработникът взе златната топка вчера, така че знаем тия неща. Така е, но дали беше изненада това? За мен трябваше да го вземе човек от Реал Мадрид, но Родри се заслужава. Ама заради пристрастие или обективно? Всеки мрази Реал Мадрид. Как стигнахме? Сега, аз ще ти кажа как го направихме този преход. Защото всъщност доктора, може би и докато прави лечение на някой пациент с по-заплетен казус, има ли пак някакви схеми в главата или
редене конкретно на Арсенал състава, тъй като... Той в момента състава на Арсенал се ради трудно, всички са контузени. Да, ама тук е силата, това говорихме на големия отбор и на големия екип въобще, да имаш такава резерва, която веднага да може от втора линия или от... Точно така. От... Да, зад... но в момента резервите са титуляри, защото титулярите са контузени. Контузени, да. Е, вече не останаха, не останаха за въртели. Не останаха, но се справяме за сега. Супер. Да. Имах преди много години в младост един познат, който беше фен на турски отбор. Сега не мога да ти кажа, не беше от големите грандове, но беше си болен фен на този отбор. Не мога да разбера защо и как беше попаднал въобще на, на това нещо. И беше популярен с това, че знаеш имената на резервите в турското първенство. Дори това. С много свободно време. Да, най-вероятно. Други времена. Споменахме и за тия времена. Как при теб се зароди тая... Страстта към футбола е ясно. Всяко момче, ние харесваме тая игра. Но конкретно да се насочиш към британския футбол, към Арсенал конкретно? За Арсенал съм по една много проста причина. Той е един от много малкото отбори, които в годините продължава да ти играе качествен футбол. Да. Иска да играе красив футбол, адекватен, в смисъл под адекватен, това е само мое разсъждение, но красив, комбинативен футбол. Това не е стил типичният английски футбол, който дървосекача в средата чупят играта на спротивника. Отлух врат на крилата, атака и гол. Евентуално гол. Евентуално гол. Да. Естествено, милиони хора са с това виждане, защото това е един от най-обичаните английски клубове. Но не и от съдиите в Англия. А ти смяташ, че има някаква тенденциозна? Абсолютно съм сигурен, че има тенденциозна. Да. А защо е това? Аз не знам. Кой е собственик на Арсенал в момента? Това няма, че не е собственик. Не е от според това. Моето скромно мнение е, че Арсен Венгер дойде преди, ще ви изглежда, 26-27 години. Да. И той преобърна в футбола в Англия, той промени всичко. Към добро, казваш. Към много добро. Да. В смисъл, той не знам, промени нещата към много добро. Нови хранителни режими, нови начини на тренировка. И най-накрая 2004 година стана непобеден. Цял сезон непобеден и това според мен ги е наранило много. А и повечето фенове, които ти си съдя, но като дете си бил фен на някой отбор. Да. И те са винаги в горната част на Англия, където са Ливърпул и Юнайтед. А, добре, това обаче ти говориш за преди 20 години, 2004-та. Така го виждам. То е вече израснало друго поколение фенове. Откъде? Как се насажда? Това се предава в годините ли тая негативна настройка? Аз не мисля, че феновете толкова много ни мразят. Ние не сме от най-мразените отбори. Просто в Англия в момента Пеп Гвардиола и ЕФА не се справят. Ще кажа така, не се справят добре. Много си, много възпитано казваш. Не се справят добре да имат последователност на решенията. За едно решение ние сме наказвани, за същото решение три от побора не са наказвани. И то не е само конкуренти, някакви случайни. Кефирите, но, доктор Дамиан. Нека не говорим за футбол толкова много, защото отчих. Да се върнем към корен на новолечение. Да, тя е фен на Локомотив Пловдив, между другото, не знам защо. Но, защо се смееш? Наистина е така. Аз не искам да обиждам никога, аз български футбол много отдавна не гледам. Но имам уникален приятел, който е шерхолдър в Локомотив Пловдив. Така че... А филма за Гунди, гледа ли филма? Не, нямам време още. Не си. Ще намериш време, обаче. Хареса ли ти, Дани, доктора, как казва? Ние. Арсенал сме да, ние. Да, ние. Да, това е много готино. Това винаги, да. Да. Така. Ти замислял ли си се едно... ние тук пишем мейли на разни институции, на разни холивудски звезди. Замислял ли си един имейл до администрацията на Арсенал да напишеш, да се представиш? Не съм чак от тия лудите. Има 4-5 книги на Арсенал в годините, в които аз съм винаги на челно място, имам и снимките. Снимка моя е на стадиона в момента. Да. Е на брандирането на като популярен фен ли как? От 2 години ребрандираха стадиона и аз се паднах да съм на... Супер челно място. Супер челно място. Много готино. А как става този подбор? Ами стана много смешно, защото ние направихме подбора тук в фен-клуба. Ние да подчертая, завъртяхме разговор, но окей, да подчертая, че има най-големия чуждестранен фен-клуб официален в България. На Арсенал тук у нас? Над 1000 човека официални членове сме вече. И те пуснаха запитване да съберат снимки и Арсенал да си избере снимки. Да. И ние попуснахме и те избраха 3 много тъпи снимки. Да.
Аз не бях на тях. След което като излезе. След което като излезе това, пет човека от Англия веднага ми пишат: докторе, на стената си, на стената си. И ходих специално да го видя. Това е много готино, наистина. Добре. И една интересна, че тази снимка, която е там, аз не мога да ви кажа откъде е. Така ли? Не мога, аз имам много снимки, систематизирани са сравнително, но тази снимка, която е там, не се сещам. Бе готино, нека да не го ребрандират скоро. Точно така. Да остане за дълго така. Да те върна обаче към... важните неща. Това също са важни, но да, но така отговорните, професионалната ти насоченост и специализация. Ендошампионсик, това го казахме, ти каза преди време. Кой организира състезание? Обикновено фирмите, които са най-продаващи неща за ендодонтия, те правят тия неща. Това е като атракция, като популяризиране на продукт, като навлизане в... Ами, то започна от 2007 беше за първи път, в смисъл 2 години след като завърших. Втората беше, мисля, 2012. По-голямата ми горост са не тези години, а че 2020 и 2022. Две от нашите момичета станаха шампионки отново. В смисъл, изградихме ендодонтисти в нашата клиника. Това е много по-сериозна гордост от това, че аз преди колко години, 2007, това са много години, 17 години. Си спечелил този шампион. Да. А тези дами, които казваш, твои колеги са обучени от теб, ти си и като преподавател или как? Ами ние в момента си имаме академия, която започна като така на шега. Да. Започнахме да вземаме стажанти и да ги превръщаме в доктори. Избирахме адекватни хора, които в смисъл можем да научим всеки да бъде добър доктор, но не можем да научим да бъде човек. Вземахме хора, изграждахме, помагахме да бъдат изградени, защото те са изградени. Да. Те са на по 20-21-2 години. И така всъщност изградихме екипа. И паралелно с това много колеги започнаха да питат кое как. И на много колеги помогнахме, докато не се усетихме, че най-накрая можем да го систематизираме и да си правим курсове специализирани за колеги само. Да. На какво мнение си, докторе, за модата в момента, която е на белите усмивки? Не съм на добро мнение. Не си на добро. Ако трябва да съм честен, ние вече също се съобразяваме с желанието на пациента за цвета. Намекваме един път, намекваме втори път, сравняваме съвите с плювалника, с някоя част от кабинета, която е в този цвят. И ако не успеем, се съгласяваме с пациента. Не са много. От наши пациенти не са много тия, но със сигурност този тренд се засилва, ще се засилва повече. Всеки ги вижда в Инстаграм и иска това. Това не няма нищо естествено. Няма да споменавам имена на футболисти. Той между другото говори съвсем спокойно. Спомени го! Футболист. Има и жив футболист. Но той наложи като че ли този тренд. Той наложи. Знаеш, аз съм разговарял с него конкретно за това, на едно събиране бяхме. Между другото, ме беше поканал един благотворителен матч, че даже и гол вкарах. Нали? Да, там беше така, докато не се поразиграха другите, така да го кажа по-меко. Добре. Но и му казваме, говорим за Благо Георгиев, нали? Ясно е всичко. Защо избра тая? И той казва, аз исках да ми бъдат толкова бели. Колкото се може по-бели исках да бъдат. Тоест, то не е такова, бе, напред ми ги бяло и доктора да е преценил, нали? Някои цветове наистина обаждам се в лабораторията специално да поръчат този цвят, защото те не го поддържат. То чак сине, отива към прозрачно. Bleach White-а си е вече, има синеещи моменти. Да. А защо ти не го така одобряваш лично? Няма нищо естествено в този цвят. Твърде, няма в природата. Няма в природата. Най-белият естествен цвят е достатъчно бял, за да може една усмивка да ти изглежда супер. Това е много под него. Най-белия бях чел, между другото, че са зъбите на вълците. Това не го знам. Така ли? Не го знам. Те може би едва ли е най, защото вероятно всички хищни такива, които ядат кокали месо. Тук е много, на момента много пациенти грешат това. Дали цвета на зъбите е бял или са почистени от налепи, са две различни неща. Вълците се предполагам, че са ради хранителния режим, въпреки че пък те ядат месо. Не бих се съгласил с това. Да. Самопочистващият ефект намалява налепите.
пирите. Да. И всъщност по този начин те никога не са с налепи и изглеждат бели. Но всъщност самият цвят на зъба, value, hue и хромата са много различно нещо от някакъв налеп. Някои пациенти идват в клиниката да им избелим за зъбите. Ние им казваме, че почваме с почистване на зъбен камък и плака. Налепи са без контактния апарат. И след това ги изчистим тия неща, те вече не искат да си... Да, защото се постига... Защото те приемат, че липса на налепи вече прави събите им по-бели. Да. Цвета на зъбите абсолютно същия, но просто визуално е различно. Много по-различно. Да. Да. А нещо можеш ли практично да не кажеш как да не стигаме до твой тесен профил? Дали? Това е много важно. Да. С профилактика. Профилактика? Профилактика. Един път година достатъчно ли? Не, един път на 6 месеца, зъбен камък да. И преглед. Зъбния камък не е естетична манипулация, той не почиства налепи, той почиства зъбен камък. Да. Зъбния камък не е това, което пациентите виждат около зъбите, което се вдига нагоре по зъба. По зъба, да. Зъбния камък е ниско долу в шийката, само в много тежки случаи вече става много. Зъбния камък е причина номер 1 за загуба на зъби, защото войдо гингивит, който прераса в пародонтите. Зъбния камък е много пародонтите е много бавно заболяване, което протича 10, 15, 20 години. На 20 години никой не го схваща, на 50 години всеки си казва, този зъб ми се разклати, имам джоб и сега ми казва, че два зъба трябва да ми извадят. Това става... Той е тлеело много. Много бавен процес, да. Който е безспирен и не може да се, може да се забави, да. Но не може да се спре. Трябва да имате уникална хигиена вкъщи, да ходите на 6 месеца, на 4 месеца на зъболекар и пак не съм на мнение, че може да се спре тотално да не загубите кост от този момент, в който станете сериозни да. До края. И това малко плашещо. Да, така е. Да. Някак си го неглижираме ние. Ако тук сте говорили, преди имахме една дама, да, твоя колежка на гости, която и казахме, че всъщност масово се ходи на зъболекар, като те позаболи нещо. Това съм казал 100 пъти. Да. Когато ходи докато ви боли, няма да спре да ви боли. Когато ходи, когато не ви боли, ще спре да ви боли. Няма да ви боли, да. Еми ето, това е готино. Добре, значи, добре. Не е лошо да запишем по един час. Като нищо не е боли, ама... Точно така. Аз две години ми се носих брекети и то ти говоря на... Нали... Няма значение възрастта. Да, ами не, може би, ако бях дете, може би по-кратко щях да ги нося, знам ли? Или не? Със сигурност ретенционния. Период ще е друг, да. Може да се хване пика на пръстеш, но не е задължително. Да. Тези, не знам откъде идва тая, не е непрязане силна дума, но лек уплъх, възможност за отлагане, ако има при посещението на зъболекара. Болката ли? Всеки пациент си мисли, че като изчака нещо ще стане. Да. Да кажа, оставете ги за зъбите, те са важни, но не колкото общо здраве. В общо здраве имате ли проблем, който не спира? Чакането няма да помогне. В смисъл, наистина не само ще се влуши. Пак подчертавам, този месец е месец за профилактика на рака на гърдата. Нека хората да отидат. Да, ами това е добър съвет и от лекар да дойде, разбира се, защото често се споменава то, ние вече го гледаме като някаква инициатива, такава и кауза да го споменеш, ама реално някой реализира ли го? Подобряват се нещата в България, определено мога да го кажа, но ако сме по-адекватни в профилактиката, пациентите. Защото ние докторите лека по лека започваме да го парадираме навсякъде. Да. Ще има много повече здрави хора. Не говоря за здрави зъби. За зъбите са важни, пак подчертавам, но ще има много повече здрави хора. Да. На първо място е по сърдечно-съдова смърт. Жените са по-засегнати, само да спомена. Бях много изненадан, когато го разбрах. Това става поради липса на профилактика, поради липса на движение, поради липса на тази култура. Отивате в чужбина и виждате сутрин баби и дялци бягат по улицата. Да. Бягат в парка тук, в България да се... Ако не са били годините преди 20 години на село с мотиката и лопатата, ние ще сме още по-зле. Защото това е единствената физическа активност. И то сериозна. Никой не е получил на това. Обаче, доктора, и друго забелязваме. В чужбина забелязваме хора с много по-хубави зъби. Да, не се неглижира... Чужбина първо хората имат повече възможности и второ повече вярват в заболечение. Да. Тук все още има хора, които си мислят, че ние сме сложени, за да им вземем парите. И докато тези хора не спрят да го мислят, те ще бъдат с лоши зъби, ние не. Да. Ама ти казваш... Да, има и нещо друго, да. Което е по... как да кажа?
по-лесно в България може да ти се случи да си запишеш час за тази седмица, не за след 7 месеца. Обикновено и така, за лекари да. Говоря, и за стоматолог. Да, във всички области. Много държави няма да изреждам, за да квалифицирам. Да. Са много по-зле като здравни услуги от нас. Аз също го мисля. И като ниво, и като въобще като организация. Нивото на бързо заболечение е космическо. Да. Искам дебело да го подчертам. Много ми е интересно някой да се върне. Да кажем, ви сте скъпи колкото там. Ние съм много по-добро там. Да. Освен това, аз не съм съгласен. Аз знам за хора, които идват от не само отвъд океана, и от Европа, за да си направят лечение тук. Тук да. Мога да кажа един хубав фиц, какво да. Е успешен имигрант. Да. Този, който се прави за събития в държавата, в която живе. Тук има и едното и другото, но да. Да. Като цяло доверието към някой в България заради близките, които остават, е по-добро. Хората се връщат, защото се доверяват на това. А там трябва или да се ходи много дълго време. Там добрите стоматолози, има много добри стоматолози в чужбина, са много скъпи. Ама изключително скъпи. Да, и недостъпни. И какъвто нахвато и длъжност да си, ти просто си българин, за съжаление. Да. Не е съжаление, че си българин, просто начин на мислене такъв. Да. И не мога да се представиш, че един зъб трябва да струва 2500 евро. В България много стоматолози имат 2500 евро за зъб. И, да. И трябва да взимат повече, защото те го заслужават. Да. Има ето за това говоря. Не, тя вероятно, защото има и друго, че тези, които станат твърде добри на твърде високо ниво, пък отиват да практикуват в чужбина. Не, България, това въжи за лекарите, може би, но за добрите за лекари стоят в България. Остават си тук. Да, виж, това е интересно, аз не знаех. Добре, сега какво предстои около академията? Нещо, някакви курсове да се организират? Някой, ние си организираме курсове за колеги, те са само специфично за колеги. Да. Тоест трябва да съм вече стоматолог. Да. Да. И да. Тук профилирам тясно. Точно така. Да. Да. Това не означава смяна, да кажем, на профила, просто да умея и това. Всеки сам преценява какво иска. Да. Ние не правим само ендонски курсове. Ага, всеки сам преценява какво ти иска. Доверява ни се и ни се дължа, защото в момента има много колеги, които правят много качествени обучения. И това да се и действаме. Да. Тук вероятно идват и от чужбина специалисти. Да... Не. В момента има няколко много хубави форма, мащабни форми, които се канят много адекватни вече и млади добри, и стари величия. Прави се една хубава среда. Златна среда. Да. И е пълно, последно ходи в Пловдив на едно такова събитие, пълно с млади хора. Тогава разбирам, че вече съм по-старял, така, защото моя набор го няма по колекциите. Стига са, ти си по-млад от мен, не така може да. Млади сме, да. Да, така е, но млади сме, но младост не помним. Така, не. А всъщност, за да ти припомня твоята младост, да те върна 2005 година и как седиш и четеш във форума, да. Който споменахме. И сега скочиш 20 години напред във времето. Даваш ли си тогава тая преценка? Виждаш ли, не. Че седиш тук на оранжевия диван? Ще го обсърдира се. Когато бях 3-4 курс с двама колеги от моята група, си говорихме, че ще бъдем много велики, ще измислим нещо много велико. След което една, 2-3 години след това изобщо не се интересувахме от това. Ага. Гледахме да сме добри в това. Аз вече бях избрал съм ендонтист. Работихме си, както казахме, черноработници. Да. След това 2013-2014-2015 вече нещата поескалираха и разбрах, че може да направим нещо повече от постоянно да ходим. Аз не съм ходил постоянно, бях сменил два кабинета под нанаем. Взехме си един кабинет, който мислехме, че 100 квадрата си купуваме нещо невероятно. Сега си купуваме нов, да. Чакаме го да стане и той е всъщност основно ориентиран за курсове. Да. И смисъл, защото в момента това, което ни липсва в сегашния кабинет, като изключим кабинетите, броя на стоматологически кабинети, са едно хубаво място, защото ние правим много по-различен вид курсове. Ние не събираме по много хора, правим много индивидуални курсове, на които на един максимум двама човек може да отделим из цялото време, които са над главата на пациента, на телевизорите в цялата
клиника. И всъщност новата клиника ще бъде изцяло организирана за обученията. Да. За да може от всеки кабинет да се прожектира там, където иска към е, и да може, ако искаш, стоиш над главата на доктора и на пациента, ако искаш седнал, както ние сме седнали в момента. На монитора, като някакъв инкубатор си го представям за специалисти. Не мога да кажа, сме инкубатор. Просто малко вдигаме нивото. Ами не е малко, ти си скромен като удължава. Аз не съм много скромен, но нали, да. Специалистите се правят до факултетите, вземат специалности. Понякога тази специалност не е много... Добре развита или как? Не им носи много, последен един хубав документ, който в един момент може да се покаже важен, но това, което ние даваме, са наистина практически съвети, как да вдигнеш на нивото и най-важно, в крайна сметка, всичко да попре до това, че нивото на стоматология се дигне, за да може пациент да получи по-добро обслужване. Много добре звучи. Аз... Така и зарежда. Да. Зарежда, че това се случва тук у нас. Ти практикуваш в София, нали? Да. Благодарим ти, докторе, че беше днес при нас на гости, че поговорихме и за футбол. Аз се намесих определено, беше ми любопитно. И се надяваме на нови срещи. Благодаря. А ние, Стефане... Не в кабинета. Да. А ние, Стефане, с теб утре тук в нашия кабинет. Утре сме 10. Тук, да. 10 да. Часа. До скоро. Чао. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Започнете вашето утро с чаша ароматно кафе Бянко и Неро.